Какво се случва сред страните членки на Европейския съюз по един фундаментален ценностен въпрос? Руската анексия, руската окупация на Крим. Една много интересна публикация се появи в иначе руското издание ИНОСМИ. Това означава иностранни средства информации или чужди медии. Там препечатват, преведени на руски език, статии от чужди медии. В случая привлече вниманието ми препечатана публикация от чешкото издание Бритские листи. Ето го на плазмата, може да го видите. Анексията на Крим, свършен факт, сред Вишеградската четворка няма единно мнение. Това е заглавието. Не толкова обаче то привлече така още по-остро моя интерес, колкото началото на публикацията. Припомнят едно изявление на Милош Земан от октомври миналата година, според което изявление анексията на Крим от страна на Русия вече е свършен факт. Тази теза, че Крим е преглътнат от западния свят, не е първо авторство на Милош Земан и господин Бойко Борисов в предаване в предишния формат на Свободна зона в TV+, където бях доскоро, го е казвал, изразявайки своето опасение и може би като израз да предупреди Европейския съюз, че не бива наистина да го преглъща, защото усещането, че го е преглътнал, означава усещане за отказ от европейски ценности. Смущаващото обаче е, че чехите отново избраха Милош Земан, автора на израза, че анексията на Крим е свършен факт, за президент. А сега мой гост е посланника на Украина в България, негово превъзходителство Микола Балтажи. Казвам му добро утро и добре дошли. Може би дори е добър ден, но така или иначе сменен е формата на предаването, но съдържанието и основата като ценности не. И затова, какво означава за вас това непрекъснато припламване на усещането, че се разширява или поне пулсира една зона в Европейския съюз на отказ да се борят за Крим от принципите на международното право? Един вид свършен факт, руснаците си го взеха, дайте да правим бизнес. Първо, честит нов формат, успех да ви пожелая. А ако говорим за тези сигнали, те за нас са обезпокоителни. Нека припомним, и това е изключително важно да се знае, че санкциите са резултат и продукт на европейското единство, на единство между страните членки на Европейския съюз. Ценностното при това, и най-важното единство. Това е абсолютно, абсолютно важно да се знае, прави сте. И в същност Русия се опитва, доколкото в момента бих казал, че тези санкции, те са един своеобразен тест за Европейския съюз, за неговото единство. То естествено, че Русия се опита по някакъв начин да го разруши. Да. Това единство. Това, че тук таме, нали, се излъчват такива сигнали, те продължават, има и дискусия. В нея вземат участието и политици, и експерти, и депутати, и кой ли не. А говоря за това, че в епохата на демокрацията всичко е възможно, нали? Но аз мисля, че изключително важно, категорично е важно, тук да не се преминават червените линии. Ако една държава си позволи това да го направи, това беше Руската федерация, която фактически смачка международното право чрез агресията срещу Украина, то Европейският съюз, който адсорбира, промовира, прилага, развива европейските ценности, той трябва да ги отстоява до края. Да, и заради това тук мисълта ми е, че сега, когато ние имаме удължаването на санкциите до юли тази година, ние трябва да мислим в тази посока, доколкото няма никаква промяна на ситуацията в Украина в добра посока,
Продължават обстрели, за голяма жалост, ето днес загина един войник, пак украински. Продължават се нарушаване на правата на човека в тези временно окупирани територии. То няма причини санкциите да се намаляват или да се свалят, това, което говори Германия. Вижте сега позицията на САЩ и т.н. Позицията на САЩ, имахме в началото интервю с един от авторите на критериите и съавтор на доклада, така наречения Кремлски списък, Андрей Пионтковски, сензационно интервю, но това така или иначе ще бъде повод за дискусиите първа, защото тезата на Пионтковски беше, че Рекс Тилърсън съзнателно е подменил, разширил списъка на лицата в този кремълски доклад, кремълски списък, с цел да се размие тяхната отговорност. Но тук няма да се задълбочаваме в тази тема, тя е по-скоро предмет на вътрешно-американски диалог. Има нещо по-важно от българска гледна точка, а и от гледна точка на украински интерес. Днес е официалното откриване на българското председателство на Съвета на Европейския съюз в Брюксел, където са и президента Румен Радев и премиера Бойко Борисов. Има ли Украйна категорично очакване, че България като особено отдаден член на Европейския съюз и на НАТО, отдаден на ценностите на евроатлантизма при управлението на един такъв доказан евроатлантик като Бойко Борисов, който е премиер на страната, че България няма да допусне дори сенчица отклонение от тази принципна позиция. Санкции срещу Русия, докато тя не възстанови украинския суверенитет върху Крим. България за пръв път води хорото на европейският паркет. И ние очакваме, понеже ние сме две приятелски държави, ето през тази година от 9 февруари и нататък, нали, като ще отбележим 100 годишнината от установяването на дипломатически отношения и ще се предвидят различни събития в този контекст, ние очакваме, че България ще продължи европейската линия. Предадохме на българското председателство нашата визия, нашите предложения за приоритетите в отношенията на Украина с Европейския съюз по време на българското председателство. А те касаят различни сфери, започвайки от политическия диалог и възстановяването на териториалната цялост на Украина, деокупацията на Крим, създаването на международна платформа приятели на деокупацията на Крим, излъчена от президента Порошенко, това въвеждане на миротворческа операция, удължаване на режима на санкциите и други. И там са и икономика, енергетика, и дигитална икономика, наука, образование, култура. Т.е. тези приоритети касаят целият спектър, широк спектър на въпроси на сътрудничество на моята държава с Европейския съюз. И ние се надяваме България да бъде промоутър, да ги подкрепя, да ги движи нещата, като, нали, като модератор в дневния ред, нали, на Европейския съюз по време на председателството. Тези интереси да бъдат отчетени. Ние това сигнализираме на българската власт и се надяваме, че България тук трябва да подкрепи Украина. Всичко останало зависи от нея, нали вече? Интересни изрази употребявате. Очакваме, надяваме се. Тук става дума за нещо конкретно и доста по-просто. Вие имате визия за възможни резултати от българското председателство. Предлагате това като пакет от ваши идеи на България. Имате ли отговор, имате ли основания да кажете на глас, че сте сигурен, че България ще бъде един от лидерските гласове за деокупация на Крим? Вижте, такъв сигнал в момента ние още нямаме, нали? Но по тези въпроси България
търси консенсус. Нали? Тя вече тук говори не като столица, не като държава, тя говори от името на целият Европейски съюз, а всяко едно решение минава през консултации, преговори и през консенсус. Така че и тук в случая ние работим и с България като председателство, ние работим с други държави, членки на Европейския съюз, а целта е да имаме консолидирана позиция в подкрепа на Украина, включително и по въпроса на деокупацията на Крим. Добре, това означава обаче, че във вашите представи ролята на България не би следвало да бъде като на страна, която категорично взема една от гледните точки, т.е. твърдо за деокупация на Крим, защото другата гледна точка е, както казва Земан, свършен факт и Крим си е руски. А когато една държава търси консенсус, това означава, че България трябва да бъде посредник и да бъде нещо като Матио Нимиц в спора за името на Македония, между Гърция и Македония. Не, ние тук в никакъв случай не бива да обезличаваме позицията на България като държава, защото България еднозначно подкрепя териториалната цялост на Украина. Тя осъжда незаконната окупация, анексията на Крим. България е част от международните, от самите санкции в Европейския съюз, част и коспонсор от резолюцията на Общото събрание на ОНА и т.н. Така че ние не очакваме, че България като държава, тя изцяло подкрепа териториалната цялост, а тук може да има някакви, да има промяна на позицията. Тук ние в никакъв случай не очакваме. Тук става дума, че тя като държава председател, която води председателството, ще търси компромис, но този компромис, консенсус, той ще бъде точно в тая посока. Но вие в посока на засилването на позицията на Европейския съюз, включително и по санкциите и подкрепата на идеята за деокупация на Крим. Вие така, направихте лапсус, защото консенсус по тази тема е синоним на компромис. Докъде може да достигне такъв компромис, когато има различни позиции и се стига до консенсус, това означава някакъв вид компромис. Те не са съвсем еднакви, но те са близки тези термини или дефиниции. Да, близки са. Но става, консенсуса се търси, т.е. решение, се търси чрез съгласието, чрез изясняване на гледните точки, на позициите на държави членки. Те са различни, те са 28, сега ето Великобритания напуска, но тя всъщност остава сред държавите, които подкрепят териториалната цялост, активно подкрепят териториалната цялост на Украина и включително и деокупацията на Крим. Но както и да е, такъв е реда. Такава е процедурата в Европейския съюз и то навсякъде, където се вземат решения по такива важни въпроси. Ако политическият дебат е едно ниво, което все пак преплетено с ценностната основа позволява да се стигне или поне да се говори за консенсусна позиция, то темите, свързани с икономически, енергийни, инфраструктурни интереси, като че ли са по остри от към противоречие и конфликтност. Например, Северен поток 2 е проект, който е атакуван и от Съединените щати вече, и от Европейския съюз, и Украина казва, че това е неприемливо, защото идеята да се заобиколи Украина е своеобразно нарушаване на принципи и правила в Европейския съюз. Как обаче ще се излезе от този капан, защото тези проекти, макар и да заобикалят Украина като намерение, те ще се окажат в някаква степен от полза на страни бенефициенти, които ще бъдат България, Гърция, Сърбия. Сърбия излезе преди дни с публикация, че ще има сръбски поток, вестник Политика. Така наричат потока, който ще идва от тук за Сърбия. Всеки се третира както му одисва, но аз искам да кажа, ако говорим за, понеже вие повдигнахте изключително важен въпрос за проектът Северен поток 2, според нас с това Европа не само няма да спечели, с това пак Европа ще бъде
както и в случая с санкциите, под предизвикателство и тест, нали? И то много сериозен тест. С това няма да бъдат осигурени и алтернативни източници, защото пак, нали, идва руски газ от една и съща това държава, което Украина. И с това чакти да се да. И това фактически означава атака срещу енергийната независимост на самата Европа. От това страда не само Украина, защото по такъв начин, нали, се заобикаля държавата и тя губи. Това страда Централна Европа, Балтия. От това, сега вижте, като приключи трансбалканският газопровод, ще загуби и България също. Тоест ние всички трябва да се обединим в идеята, че той не бива да стане реалност. Вие казахте за Съединените американски страни. Да, те си имат също свои интереси. Да. И т.н. Тоест всичко, което става в Европа, според мен, нали, трябва да се върши, трябва да се прави по европейски правила. И трети държави, които идват, трябва да спазват тези европейски правила, което в случая с Русия е проблематично. Това беше и както се спомним, и с историята с Южният поток. Ние играем, Украина, по европейски правила. Реформата в газовият сектор, пазарят, реформата на нефтегаз на Украина. Цялата система се извърша в европейски контекст. Ние искаме да бъдем част от европейската система, да играем по европейски правила, каним европейци при нас, и то не само ако искат да си изкупват газ на границата с Русия, но и да бъдат в управление на газотранспортната магистрала. И т.н. Тоест, тук като виждате, става пак борба и за европейски ценности включително. Става, обаче Русия не е ли в позиция да може да рекетира? Да казва, добре, ми тогава оправяйте се с алтернативни източници, и ако се окаже, че такива няма в достатъчен обем, какво става? Русия води една игра. Естествено. Вижте, понеже все пак 27-28 държави да се постигне консенсус не е лесно, нали? Включително и по този въпрос. И там в момента сега се разглеждат промени в газовата директива на Европейската комисия, на Европейския съюз, нали? И там има държави, които подкрепят идеята, които са против, нали? Както и в случая с самата идея на Северният поток. Аз мисля, че повтарям, в наш общ интерес ние тук да говорим с един език. Европа е силна, като говори с един език. А говори ли? Нека сега ние да си спомним пак, че българското председателство работи под мотото «Съединението прави силата». И това е много важно, нали? Това си е мото, но има и практика. И пак, като виждате, ние дълбоко се надяваме, и аз съм убеден, че българското председателство съдейства само в тази посока. Какво очаквате от медиите, не само в България, но и въобще европейските медии? Трябва ли по някакъв начин и те да станат фактор, който да подпомогне изграждането на политическо единство и ценностно единство в Европейския съюз? Ролята на медиите е изключително важна. Вижте каква информационна война се води, хибридна война от страна на Русия. И това е факт, това никой не го отрича. Тук става дума не само за съзнателно изкривяване на ситуацията, която стана в Украина, чак до откровенни лъжи, нали? Тук става дума за сериозна намеса в вътрешните работи на държави, членки на Европейския съюз, и даже и на САЩ, други държави, т.н. Тоест и тук, както в случая с санкциите, с енергетиката и Северният поток, пак това е едно сериозно изпитание, ако щете изпит, екзамен за Европейския съюз. И тук медиите, понеже, нали, те са призовани адекватно да отразяват позициите, те могат, повтарям, да изиграят една изключително важна роля, защото в крайна сметка хората са свикнали да гледат телевизия. Сега толкова не са четат, нали, печатни издания, нали, или средствата и възможностите на интернет са много големи.
Но както и да е, ние виждаме, че влиянието на медиите, на медиите остава много силно. В самата Русия ние виждаме как примера с агресията срещу моята държава, нали, окупацията на Крим или пък войната в Донбас, как тя се изкривява и всичко. Но това по принцип много добре, с тази роля много добре се справя телевизията. Телевизора казва, ако има някакви проблеми, всичко си го компенсира телевизора. А телевизора се контролира от Кремъл. Така че ние трябва да вървим по пътя към независимост. Аз не бих искал сега да давам оценка на работа на журналистите, нали си има и морален кодекс и т.н., но журналистите трябва все пак да се стремят максимално адекватно и обективно да отразяват събитията. С натрупване на повече култура, с битка за независимост и свобода на словото, с високо ниво на аналитичност и демократизъм. Това е ролята на медиите. Благодаря за участието на негово превъзходителство Микола Балтаджи в свободна зона тази сутрин. А сега останете с кратките новини по телевизия Европа.